След дълги години на приятелски закачки, професор Вучков най-накрая впрегна тежката си артилерия по нас. Хайде! В смисъл, дигна самолета ли? Мълчи, о неразумни! Нека с наведени глави от срам да видим заедно едно видео за справедливия гняв на тоталния анализатор, или с една дума – тотализатор. Как сега, като ще гледаме тук с наведени глави, как ще го видим това? Не задавай много въпроси, а се срамувай, Румка! И Бог да ни е на помощ, професор Вучков на война с господари на ефира. И не ми викна Румка. Чуваш ли? Румка не ми викай. Кога да вдигна глава, бе? Седи така сега. Бандата господари на ефира, която, драги зрители, се помещава, се изобразява и вилнее, и истеризее изцяло само в Нова телевизия. Това предава един плювалник. Един плювалник на изключително прости хора, които мрат от злоба, когато се сблъскат с телевизионери, които са или с телевизионер, нямам предвид само себе си, който е много по-атрактивен от тях, много по-образован от тях, много по-гледан от тях. Ние не спорим за това, професоре. Вие наистина сте най-гледан, поне в нашия екип. Ние много ви следим предаването. Чудят се какво да оплюят, кого да омаскарят, кого да злепоставят, компрометират по най-просташки, най-матленски, най-идиотски начин. Те не могат да търпят конкуренцията на хора, които са класи над тях. Те си позволяват да обсъждат моето мислене, моите позиции, моите способности да разсъждавам, да оценявам. То е дъно, то е воня направо. Те живеят на моя гръб, те се хранят от мен. Това тяхно мото, което го пишат, гледам и не вярвам на ушите си, е мое изобретение. Аз го казах това, когато работех в СКАТ. Гледам и не вярвам на ушите си. С което исках да кажа. Гледам тия хубавелки между поп-фолкаджийките. Гледам тая красота и когато запеят, не вярвам на ушите си, че тая красота може да пее така грозно. Те живеят на моя гръб. Те се хранят от мен. Гледам и не вярвам на ушите си, е мое изобретение. Румене, ти нали каза, че тази метафора, този афоризъм, сам си го измислил? Ти що крадеш афоризми? Няма милост за тях, да го знаят това. Ще им посвещавам още предавания. От време на време ги забравям, защото имам много проблеми на властта, които трябва да поставя. Те не заслужават никакво внимание. Не дейте така, бе, професоре! Късате ми сърцето, значи! Ето, скъсахте го! Ох, и на мене ми се къса сърцето, Румка, не мога повече да издържа. Но ме срам. Срам те, значи. Когато му се смеше, не те беше срам, така ли? Аз не съм. Няма. Ще изпием горчилата чаша до дъно. Професоре, стреляйте! О, как ме заболя. Аз се изумявам, че може да се позволяват тия негодници да държат такъв език и да квалифицират по този начин хора като мен, но не съм само аз. Ние, хората ви обичаме, обожаваме ви. Вие сте човек, който казва истината в очите смело. Благодаря ти. А какво ще кажеш за господарите на ефира? Ще се въздържа от коментар, може ли? Да, ако е удобно, да. Гледаш ли ги редовно? Редовно не. Не, добре. Това ми беше достатъчно. Благодаря ти. Така, а сега имаш думата със своите песни. Бойка пее винаги на живо. Чуваме сега записания оркестър, а гласа обаче е на живо. Никога при мене певците не пеят на плейбек. Разбира се, момичето, че се въздържа да коментира господарите на ефира, защото е казала едно критично изречение за нея, а са я оплюли веднага по тяхния прочут, просташки начин. Айде пак ни почна. Прекъсна песента, за да си довърши за господарите. Господин Слав Трендафилов казва: професор Вучков, не слизайте толкова ниско на стълбата. Не отделяйте толкова време за господарите на ефира. Те са много под вашето ниво. Абсолютно сте прав, господин Трендафилов.
Факта, че само вие обръщате внимание, никой друг зрител не пожела да каже нищо за тези господари на ефира, говори, че зрителите изобщо не се интересуват от тия господари. Интересуват се само ашлаците, само, бих казал, олигофрените от юношеското поколение, а не здравата, силната част от това поколение. Това, господари на ефира, нещо за пиене ли беше, Мария? Да, ама само с рецепта. Тези негодници, озлобени от бездарието си и от неграмотността си хора. Те живеят на моя гръб. Те се хранят от мен. Така е, Румка. Ако не е професор Вучков, до сега сме умрели от глад, така хубаво ни нахрани. Чуя се само кога лично ще дойде професора да ни донесе сметката. Чак такава чест няма да ни окаже, мога да си сигурен. Професора може лично да гостува само на Лейди Би и тя на него. Стига, че пак ще ни почне. Бог прощава, професор Вучков, не!